Започваме с горещата международна новина. Дипломатическите совалки на най-високо ниво в Близки изток не спират. Докато Израел нанася още въздушни удари по ивицата Газа, британският премиер Риши Сунак пристигна в Тел-Авив. Той кацна борени часове, след като от Израел си тръгна американският президент Джо Байден. Също като Байден, и Риши Сунак обеща помощ за еврейската държава и използва фраза, приписвана на Чърчил. Описвате това като най-мрачния час на Израел. Затова аз трябва да кажа, че съм горд да стоя тук с вас в най-мрачния час на Израел. Като ваш приятел, ние ще бъдем солидарни с вас, ще подкрепяме вашия народ. Ние искаме да победите. Малко по-късно Сунак изрази увереност, че Израел взима всички мерки за избягване на цивилни жертви. Ние признаваме, че палестинският народ също е жертва на Хамас и затова приветствам вчерашното ви решение да гарантирате, че пътищата към Газа ще бъдат отворени за влизане на хуманитарна помощ. Очаква се камионите с помощи да бъдат пропускани от утре през граничния пункт Рафах, който е между Египет и Газа. Това беше договорено при разговорите на Джо Байден. Очакването е за 20 камиона на ООН, въпреки че според организацията са необходими по 100 на ден. Американският президент не успя да постигне успех в основната си мисия да убеди Израел да облекчи блокадата, под която са поставени 2 милиона и 300 хиляди жители на ивицата Газа. Не си почиваме, не ядем, не пием. Както виждате, няма храна, няма вода, а на децата им беше толкова студено. Нямаме завивки. Живеем на форми. Закуската е форми, а обядът е форми. Нямаме нищо, нямаме подслон. Животът ни е изцяло в страх и ужас. И до момента над 100 камиона стоят на границата с Газа и чакат. Искаме безопасност. Ние сме цивилни, а не войници. Децата ни са на улицата. Това са 4 малки деца. Всички те се оказаха на улицата без храна и вода. Дори без международна защита или защита на човешките им права. ООН обяви, че половината от жителите на Газа вече са бездомно блокирани в анклава, едно от най-гъсто населените места на планетата. През 2022 година Турция и Израел започнаха сближаване на отношенията си в началото на избухване на конфликта. Сега Турция предложи да играе помиряваща роля, да води разговори с Хамас. Малко по-късно обаче се случи трагедията в болницата в Газа, след което настроението в Анкара се промени кардинално и изглежда, че към момента Турция по-скоро играе ролята на сериозен противник на Израел. Знаете, имаше тежки протести в Анкара пред посолството на Израел, както и пред дипломатическото консулство в Истанбул. За отношенията между Турция и Израел сега ще говорим с Мариан Карагьозов, политолог от Института за балканистика, който е в Турция. Здравейте, господин Карагьозов, чувате ли ме? Здравейте, чувам ви, да. Ще си говорим за отношенията между Турция и Израел. Според мен тук има две линии, на които можем да коментираме. Едната е на правителството в Анкара, другото на хората по улиците. Нека започнем с политическата обстановка преди това. Какво ни казва Реджеп Тайип Ердоган с последните си изказвания по темата за конфликт? Както ви отбелязахте, в миналата година започна сближаване между Турция и Израел. Трябва да поради това отношенията с Израел, всъщност турската реакция на началото на ескалацията беше достатъчно въздържана, достатъчно умерена, но постепенно с развиването на израелската военна операция срещу Газа видяхме, че тона започна да се променя. Трябва да отчетем, освен на тези две нива, които вие споменахте, политическото, на което виждахме опит за балансиране, за относително избягване на твърде директни обвинения към Израел в началото. И общественото ниво, за което вие споменахте също протестите в Истанбул, в Анкара, могат да се видят много палестински знамена на улиците в различни квартали от различни организации. Третото ниво, за което трябва да говорим, е икономиката. Икономически, в икономически план, дори когато политическите отношения между Анкара и Израел не бяха толкова добри, отношенията в търговията се развиваха и също така израелски туристи посещаваха Турция. Господин Карагьозов, Израел призова гражданите си да напуснат страната. Появиха се вече съобщения, че са изтеглени официалните дипломати на Тел-Авив.
Какво означава това на дипломатически език? Готви ли се Израел за тежко влошаване на отношенията с Турция или по-скоро се опитва да предпази собствените си граждани? Вероятно и двете. Забелязваме, че конфликта вече се интернационализира, конфликта в Газа. Ако първоначално имаше едно масово осъждане на действията на Хамас, на атаката в Израел, която разбира се трябва да бъде остро осъдена с цивилни, то в момента вече виждаме, че в мюсюлманските, в арабските страни има много силни настроения срещу атаката в болниците, срещу загиналите палестински цивилни. Практиката на израело-палестинския конфликт сочи, че ако палестинците веднъж напуснат домовете си, те никога повече не се връщат в тях. Поради това, това може би не е много добре известно на европейските, на европейската аудитория, но в арабските сега много добре се знае. Извинявайте, господин Карагьозов, това означава ли, че ако израелската операция в Газа е успешна, успеят да, как да кажа, да прогонят по-голямата част от настоящите жители на Газа, това означава де-факто анексиране и на Газа? Трудно е да се каже към този момент. Изглежда, че израелската операция няма ясно сформулиране и цели, не е обявено дали се става въпрос за прочистване, буквално етническо прочистване чрез бомбардировки на цялата северна част на ивицата Газа. Или говорим за операция, която ще се развие по-нататък. Ще говорим вече за сухопътна операция, целяща окупиране и поставяне под контрол от военен израелски на цялата ивица Газа. Напомням, че 2005 година беше годината, през която израелците се оттеглиха своите селища и войници от Газа. Така че, всъщност, това вече се е доказало в времето като не особено ефективен метод. И Израел тогава беше принуден да се изтегли заради атаките срещу негови войници. Господин Карагьозов, Анкара реагира на взривяването на болницата в Газа, като дори написа, че официални дипломати на Анкара написаха в социалните мрежи, че твърденията на Израел, че ракетата не е дошла от Тел Авив, са фейк нюз, фалшиви новини. Означава ли това, че Анкара затваря напълно вратата за възможността да бъде посредник в този конфликт? Турция се опитва да се представи в международните отношения като защитник на правата на подтиснатите мюсюлмани навсякъде по света. От рохингите в Бирма през Палестина. Така че това е част от външнополитическата легитимация на Турция. И колкото повече продължава конфликта и кръвопролитието в Газа, толкова повече ще намаляват възможностите за някакво стихнено договореност или мирно решаване посредничество. Добре, много ви благодаря. Мариан Карагьозов, политолог, Института за балканистика. Говорихме си за отношенията между Турция и Израел, все по-влошаващите се отношения. Турция като че ли затваря вратата за възможността да бъде посредник между Тел Авив и групировката Хамас. Сега на много бърза реклама и се връщаме в студиото.